поредната гадост 18:21. Айде да видим. Кога ще ви влязат? Това е, ако не ги накажете тия... преди 3 минути е трябвало да се осъществяват битките. Пак същата работа. Колко 10-минутни клипчета да пусна в YouTube, да ви видят насраните гащи. Не ви е срам. Бе, Юра, това ли ти е силата, бе? Много сте добри. Направо топ. А Империя онлайн да си готвят гащите, да си плащат за магариите. Битките трябваше да са осъществени преди 4 минути. Преди 4 минути. Значи първоначален лак от 5 минути. Значи живота и тук е като живота на не спре. Тук е така. Да се надяваме, че ще има промени. За да промените са свързани с това да те пуснат. Нали? Не, ама пуснат докато не се измени закона. Ама за такива промени говориш. Да. Има промени, нови законодателства е тук. Бюджета ни е приет за тази година. Какво прави? Ти си се загрижил за бюджета. Аз даже не ми се говори. Ние сме за който гледа. Вие лично за себе си вярвате ли, че такъв тип хора се променят и могат да се адаптират към външния свят? Разбира се, всеки случай е индивидуален, но всеки случай е индивидуален. Даже не ми се говори. От 16 една атака мина за 5 минути. Наказание. Ще си ги търся всичките тия замъци, дето ни ги взех събота и неделя. Да знаете, Империя онлайн. Ерата ще свърши, обаче вие си платите за тази работа. За да обясна на тия вече гледат клиповете, тук тия камъчета горе. Тия струват пари. Те са купени с пари. И те купени диамантчета и камъчета правят тая армия, дето я пращаме тук, за да си пазиме замъците. Само че те от Казнани изпращат атаки, искат да ни ударят замъка в 6 часа и 15 минути. И ние си мислиме, че Империя онлайн ни подава правилно време и пращаме подкрепления в замъка за 6 часа и 15 минути. Но нищо подобно не се случва. Нашите подкрепления се връщат, защото преценяват, че няма нужда да подкрепяват нищо. Всичко е наред в замъка, битки не е имало и битките почват тепърва минути след поречения час, който ние изчисляваме по сървърния часовник и по техните минути тук. Съответно всички тия хора в този съюз, не сега ще го отворя, нашия съюз, ако успея да го отворя. Както видяхме в другите видеа, в световете няма проблем. Има проблем само когато Казнани атакуват. Другия съюз Санчак няма грижа. Те са фейрплей. Всичко е наред. Там няма лак. Ненормален. Пращаме подкрепления, спасяваме замъка, но при Казна това нещо не важи. За тях има други правила. И те са намерили начин. Между другото, Империя онлайн много добре знаят какъв е този начин.
как пращат атаки към други съюзи едновременно с това, десетки, може би стотици най-вероятно, за да предизвикат чак такъв лак във времето, който вече, между другото, е 7 минути лак за осъществяване на първите битки. Битките е трябвало да бъдат осъществени в 18 часа. И колко? И 18 минути. Сега сме 18:26. 8 минути вече се бават. Синапсин, таблетките за хрема и за пушен нос. Синапсин действа, ти дишаш. Хомеопатично лекарство за възрастни деца над 2 години преди употреба. Всичките замъци трябва да ви изчезнат на вас. Гадни мърши от казна. Още малко и ще се науча как да качвам клипчета в YouTube и там ще ги кача всичките и ще ви разпространя навсякъде. Всеки един глобален чат ще лъснете. Какво правите? Ето аз не мога. Да, всички тези хора, това е нашия съюз. Всички тези хора тук си дават времето, средствата, нервите в тая игра. И вие се ебавате с тях. Че тия хора с какво са заслужили се ебавате с тях? Плащат си за услугата, играят играта и искат да има нормални правила. И понеже те са много хитри, се възползват в момента, че няма съпорт събота и неделя. Ерата свършва след 4 дни, т.е. още цял ден ще си вилнеят и от понеделник и да ги накажат. Един ден няма могат да атакуват, те вече са взели всички замъци. Ще трябва да изземете замъците. Всичките дойди деца ни взели са събота и неделя. Ето, свършиха битките. 10 минути след това. И най-вероятно са ни взели и замъците. Това е, господа. Империя Онлайн 10 си затворили офиса, да не мога да идваме там. Да ни обясните лично как се случват тези неща. Точно.